Здравейте пак от Темза. Значи да ви покажа его пирата. Значи днеска рових и тук на това нещо тук. Цяло съм го издълбал. Обаче реката вече прижда и трябва да се разкарам. И днеска си намерих доста работи. На камара пари. И нещо не го знае какво е. И тук има още една заседнала. Значи той трябва да е куршум. Къде бяха другите? Някаква глупост, даже падна отвънка. Паунчета. Между другото, курса в България е 2,30 и нещо. Тия двете правят 5 лева, значи. Така. Намерих е такова. Това е за пъпа да се го сложиш обица. Обаче не е сребърно. Тъй. Някой от България, ако иска, мога да му го пратя да се го сложиш. Така, други монети. Тук е някакъв алуминий. Така, половин ключ. Изкарах много половин стотинка. Половин стотинка, ама с жива стотинка. Тъй. Някакви алабала глупости. Не ги знам какви са. Естествено и такива еврота. Значи днеска няма пак много. Това е от винтовърт. По 20 стотинки, по 10 стотинки, по 5 са много. Имаше и някакви чужди, не можа да ги видя сега, да ги джаснах. Его пак, половин стотинка, half penny. На времето е било да си купиш вестник. Той са ламаринки. Тя е на ламарина. Ламарина е. Така, още един куршум. Това е глупост. Още 10 цента. Пирата ги фаща и ги съчмичи от такава въздушна пушка. Ги съчми и ги лови. Фаща ги. Я дам, защото сигурно може би е на Темза заради той. Така. Значи не можа да видя къде са тия. Някакви бяха измислени. Това е било гайка, значи. В началото не знаех. Тук има някакви 5 евро. Не. Ето и беше. Виж колко са. Тая седмица, ако почивам пак в събота, пак ще на същото място го пробвам още един път, защото днеска само час и половина бях.